предаването сутрин с нас ни гостува заместник кмета на община Стара Загора Красимира Чахова за първи път в качеството ви на заместник кмет. Благодаря ви, че приехте тази покана. И аз благодаря за поканата. Добър ден. Добър ден. Ви казвам, поводът всъщност ние искахме отдавна да направим този разговор, защото вие сте заместник кмет с един ресор, който до сега е така бил разпределен между другите кметове. Вие сега имате вашият ресор, но една новина вчера ни предизвика вниманието. За това, че Стара Загора е пета в класацията за инвестиционна дестинация. Тази класация се извършва от FDI Magazine, ако така правилно произнасям. Това е издание на Financial Times. Какво означава това? Може ли да го преведете за Стара Загора? Точно така. Наистина само преди ден дойде радостната новина, че Стара Загора е класирана на пето място в тази престижна класация FDA Magazine, издание на Financial Times, в категорията «Малки региони на бъдещето, ефективност на разходите». Това издание на Financial Times в неговия електронен и хартиен вариант е сред най-уважаваните и търсени източници на икономическа и регионална информация в световен мащаб. И мисля, че наистина можем да се поздравим за това, че Стара Загора е попаднала в тази класация и да си пожелаем да се възползваме по-добре, да се възползваме от това да представим града си по-добре, като наистина една дестинация за правене на бизнес и едно добро място за живеене. Категорията, в която попада Стара Загора, е тази на малките региони, с население по-малко от 1,5 милиона жители. На първо място в класацията тази година «Малки региони на бъдещето, ефективност на разходите» е град Скопие, Македония, следвани от Бургас, Пловдив и Русе. И така радостно за нас е, че изпреварваме едни такива региони, като София и Варна. Нали под 1 милион? Еми, може би, да кажем, че над 1 милион. При последното преброяване, да, което е било, данните, които са подадени от град София. Има доста български градове в тази класация. Да, явно се оказва, че България така е една доста предпочитана дестинация за инвестиции, но пак казвам, че това е малки региони на, да, бъдещето. Малки региони на бъдещето. Интересно, че Скопие е на първо място. Явно. Не знам каква е там инвестиционната среда, но има ли зададени критерии, по които... Общо взето се събира се информация за 481 дестинации, което включва 249 града, 148 региона, 39 местни производствени консорциума и са разпределени в 5 различни категории. Това са икономически потенциал, работна среда, ефективност на разходите, инфраструктура и бизнес среда, като всеки участник може да получи максимум по 10 точки за всяка категория, като тежестта на всяка категория, чиято тежест се определя допълнително от експерти на FDI. А въпросните експерти вече са направили класацията, тя е факт? Да, тя е официално публикувана. Къде сме най-силни ние от тези 5 критерия, които изброихте? Има ли такива данни? Ами нямаме такива подробни данни. Може би, когато отидем на самата церемония по награждаване, да, ще ни бъде предоставена и по-подробна информация. Общо взето... Трябва да кажем, че това не е просто класация. Тя ще бъде последвана от церемония по награждаването, защото ние сме пети. Церемонията ще бъде в Кан. И нашата награда ще бъде получена от госпожа Красимира Чахова. Точно така. Церемонията по награждаването ще се проведе на 15 март в град Кан. На тази церемония ще присъстват представители на много високо ниво от отличените градове и региони, но най-важното е, че там ние още веднъж можем да представим Стара Загора наистина като регион с потенциал, да се срещнем с наши колеги, да коментираме потенциални съвместни инвестиции.
Още повече, че тази церемония е по време на едно много голямо международно световно изложение за инвестиционни проекти и имоти в Европа, които точно на този форум търсят своите инвеститори. Тоест резултатът би могъл да бъде добър. Разбира се. Разчитаме и на последващ резултат. По-скоро какво следва от тази класация за Стара Загора е важно да ни кажете. Да. Точно да разберем. Това, което следва е при посещението в Кан, както казах, да можем още по-добре да представим Стара Загора като инвестиционна дестинация, което е и приоритет в този мандат на господин Живко Тодоров. По възможност да бъдат привлечени повече инвестиции в Стара Загора и да бъдат създадени допълнително работни места. Какво привлича инвеститорите? Макар че вие сте отскоро заместник кмет, но все пак какви са вашите впечатления? Моите впечатления са, че това, което привлича инвеститорите, е на първо място една добре работеща община. Администрация, да. Точно така. Която по най-бързия начин може да откликне на нуждите на инвеститорите, тъй като знаете, че те общо взето са си заложили една програма за реализация на проектите и когато срещнат бюрокрация, неразбиране, бягат общо взето от това място. И общо взето се отказват от инвестиции на съответното място. Ние можем ли да предложим такава администрация? Смятам, че администрацията в община Стара Загора е на съответното ниво и... Тоест да помага на бизнеса, а не да му пречи. Нали? Това е смисъл на тази администрация. И понеже вие сте специалист в сферата на спортните дейности на общината, те са доста добре застъпени, но очаквам от вас да чуете сега. Очаквате ли инвестиции по отношение на спорта? И какви събития всъщност биха донесли по-добри успехи на Стара Загора? Общо взето Стара Загора е едно от предпочитаните места за провеждане на спортни мероприятия и като централно местоположение, и като една много спортна и интелигентна публика, която общо взето липсва, бих казала, дори на състезания от световен европейски ранг дори в София. Тази година спортните прояви ще минат под знака на 100 години Берое, които всички очакваме с огромно нетърпение. Предвижда се футболен матч с чуждестранен отбор, който до седмица някъде ще бъде известно. Ще стане ясно кой ще бъде точно. Име. Международен турнир за деца родени 2002 година, ветеранска среща между отбори на Берое и провеждаме в момента разговори с представители на град Самара да изпратят техен отбор. Ще бъде направен филм, ще издадем книга в по-голямата си част, фотоалбум, изложба в централната част на града, подготвя се песен под режисурата на Стефан Добрев. Изобщо ще има много съпътстващи мероприятия, които са в процес на уточняване. И в края кога ще се случи кулминацията на тази наистина голяма? Така, в края на месец февруари, началото на март, се предвижда една нарочна пресконференция от организационния комитет, на която така да се даде повече яснота какво точно и как във времето ще се случва. Естествено, кулминацията ще бъде този футболен матч, който така се планира за края на месец май, но на тази пресконференция вече ще бъде обявен официално и отбора. Така сме на тема футбол. На 24 март тук в Стара Загора ще гостува младежкия национален отбор, който ще играе квалификация с Уелс. Това е групата до 21 години. След това се предвижда септември месец да приемем световната квалификация за световното първенство 2018 в Русия, 6 септември с Люксембург и 13 ноември с Беларус.
Имахме преди десетина дни посещение от представители на Българския футболен съюз. Тяхната идея е Стара Загора един вид да стане като втора национална футболна база и тук да се провеждат част от срещите на националния отбор. Затова стадиона ни трябва да отговори на още някои допълнителни изисквания. Това вече не е ли синхронизиран или не отговаря ли вече на всичките европейски изисквания? Сега в момента трябва да отговори на изисквания за провеждане на квалификации за световни първенства, което е една... Какво е необходимо за това да се направи? Не са много нещата, които трябва да се свършат. На тази среща присъстваха и представители на футболен клуб Берое, така или иначе вече задвижваме нещата това да се случи и да може наистина любителите на футбола да наблюдават. Тоест не са много средствата, които трябва да вложите, за да може да отговорите на тези изисквания. Да, които трябва да се вложат, за да се отговорим на тези изисквания. Наистина по най-добрия начин да се използва тази спортна база, която в годините с усилията на толкова много хора е създадена. Сега ще си позволя една скоба, тъй като сме на тема футбол. Вчера България изпрати една футболна легенда, Трифон Иванов. Може би, тъй като вие сте човек на спорта, искам просто вашето емоционално отношение към това. Видяхте ли колко стотици хиляди хора бяха там и как толкова големи имена в спорта с толкова силни характери направиха така, че да изпратят изключително достойно този голям спортист. И не само голям спортист, а очевидно изключителен човек. Човек е българин. Да, наистина беше много тъжно и много трогателно. Така едни истински мъже с сълзи на очите да изпратят един от своите приятели, с които са споделяли много щастливи моменти. И този така, човек се оттегли. Просто някакси от светската света се оттегли и остана някакси. Много знаме, успя много, да запази много своята достъпен, земност. Да, човешкото в себе си. И въпреки това всички, нали, от неговите колеги от всички краища на света абсолютно дойдоха и го уважиха. И така, мен това, граждани, което ми направи да много силно впечатление и искам да споделя, че не е нужно да се обединяваме само в такива трагични случаи. В моменти на загуба, в моменти да на загуба. Хубаво трябва би да било има раздор, да. Да, и хубаво големи би било и хубавите неща да ни обединяват. Да, точно така. Така, да. А не когато загубим човека да го възвеличим и да му отдаваме. Защото се почет говори постоянно за интриги между това поколение от 94-та да година, което спечели. Между другото, Трифон Иванов никога не влезе в тази. Никога, да. Не взе нито едната интрига страна, нито другата страна. Така е. Но всички бяха там. Всички бяха него там и се обединиха. Добре, затваряме тази скоба. Казвам скоба, защото, нали, събитието е изключително вълнуващо и много трагично. България загуби голям човек и спортист. И понеже говорим за футбол, освен футбола, който очевидно е кулминацията тази година заради 100 годишната на този клуб. Освен футбола, Берое, приемаме световно първенство за глухи по лека атлетика, което ще се проведе от 25 юни до 3 юли по предварителни заявки. Така в града ще пристигнат около 450 състезатели, треньори, ръководители на делегации от около 40 държави. Темата голяма лека организация. Да, страхотна организация. Наистина това, че е световно първенство за глухи, изобщо не трябва да омаловажава форума. Той се провежда по правилата на ИАФ и всички изисквания, които важат за провеждане на едно нормално световно първенство по лека атлетика, трябва да бъдат спазени. Слава Богу, и за провеждането, знаете, да, на това първенство. Лека атлетика ще продължи имаме, да и с провеждането на традиционният турнир Самарско знаме, който тази година е изместен така с един месец по-напред на 9 юни и е съобразен най-вече с това, че има европейско първенство в
Холандия и последваща олимпиада в Рио-де-Жанейро. Така един, някакси с един месец се изместват проявите. Традиционните турнири по борба Дюни Петров, които сега са в края на март, 23-25 март и през септември. За баскетбола искам да кажа, че 6-7 март Стара Загора ще бъде домакин на финалния кръг за купата на България жени, в който ще участват естествено отбора на Берое, на Дунав, на Монтана и Хасково. Мъжкият ни отбор също ще изиграе своите срещи, но в Ботевград, в борбата си за спечелване на купата на България. Миналата седмица на церемония в пресклуб България в София им беше връчена купата за отбор на месец януари. Искам да кажа, че последно такава купа на баскетболен клуб, който е извън столицата, е връчвана през 2002 година на Ямболгаз и че такава купа идва за втори път в Стара Загора, след като Берое стана отбор на месец май през 2013 година, когато спечели купата на България по футбол. Естествено, има турнири по художествена гимнастика, традиционните фея под липите, сега имаме един турнир за купа 3 март и коледна приказка по тенис, веригата Челенджър, по бадминтон, джудо, тайквондо. Общо взето е така много богат спортния календар. Е богат. В очакване сме на потвърждение дали Стара Загора ще бъде етапен град на 65-та колездачна обиколка на България. Любителите на спорта ще бъдат задоволени всички интереси на любителите на спорта. Повод и за не само за старозагорци, но и за хората, които се интересуват от спорт, да дойдат и да, тъй като говорим само за културен туризъм, а има и спортен туризъм. В крайна сметка и могат да присъстват на тези събития. Добре ли се чувствате в тези води? Това е последният ми въпрос. Като администратор и като заместник мен? Да, бих казала, че се чувствам добре в тези води. Общо взето бонус е, че имам закалката от бизнеса и съм свикнала да работя. Дисциплината от спорта. И така искам да анонсирам и нещо, което за първи път така излиза в медиите, че подготвяме кандидатурата на Стара Загора за спортен град за 2017 година. Има една процедура, която вече ноември месец ще стане ясно дали печелиме и този приз. Голямата новина дойде в края на разговора. Точно. Подготвяме какво означава, на какви условия трябва да отговаряме, за да спечелим Стара Загора спортен град за 2017. Ами, сега сме подготвили едно писмо, с което изявявам и желанието си да участваме в тази процедура. След това до края на юни трябва да подготвим една application форма, в която описваме какви са спортните събития, които са проведени в града ни в последните 5 години, с каква спортна база разполагаме, какъв е потенциала на града, след което ще дойде комисия в състав от 3 души, която да разгледа града ни, да посети спортните обекти и вече да прецени на база другите кандидатури. Още не знаем конкуренция с кои други градове ще бъдеме. И комисията ще се произнесе дали Стара Загора може да бъде удостоена и с тази титла град на спорта за 2017 година. Добре, благодаря ви за новината, благодаря ви за участието в предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Успешен ден и успех въобще в тези начинания, с които се занимавате. Сега рекламите. И ще си говорим след малко с главния диригент на Старозагорската опера Ивайло Кринчев, който ще представи един много различен концерт, който ще се проведе на 19 февруари.